Здравейте, господин Цачев. Добро утро. В понеделник златото отбеляза нов рекорд, достигайки 2449 долара за троюнция. Как очаквате да се развие търговията на жълтия метал? Ако говорим за следващите седмици, нещата се движат плавно в този диапазон от последните седмици. Не очаквам някакъв голям възход, поради проста причина, че отлага се намалението на лихвите в САЩ. А това е един фактор, който може да подкрепи значително или продължаване, така да го кажем, на поскъпването на златото. Обаче, ако погледнем към края на годината и към следващите изобщо 12 месеца, след към средата на другата, не виждам причини златото да не продължи да расте и всъщност поглеждайки в това, че все повече и повече инвеститорите го харесват и то не като хедж на рискове, а поради факта, че то отразява целия възходящ пазар на суровините, плюс търсенето от централните банки, алтернатива на обезценяващите се пари, тогава смятам, че златото има потенциал да направи така двуцифрен процент растеж, сериозен, и това смятам, че не, няма кой знае какво различно от тази тенденция да видим. Дали може да прогнозираме, че цената от 3000 долара за троюнция все повече се доближава до нея? Това е много смело твърдение. Аз предпочитам да не говоря с такава цифра, но ако погледнем наистина какво е направило златото от своите върхови стойности преди повече от 10 години, когато беше почти 2000 долара. Сега е 2400. За 12-13 години 20% от върхът не е кой знае какво. Всички останали суровини, може би с изключение само на петролът, имат по-сериозни ръстове. Когато добавим на колко са поскъпнали на акциите, това означава, че златото има този потенциал да стигне 3000. Но, пак казвам, наистина смело твърдение, въпросът е, че ако се сбъдне моите очаквания, златото с малки стъпки да върви нагоре, това означава, че ще бъде достигнато. Но има и един друг момент, и той е свързан с цената на среброто. Защото, ако обърнете внимание, през последните няколко дни, седмица-две, виждаме среброто да изпреварва по темпове на растеж златото. И обичайно това е характерно за периодът, когато наближава, така, аз го наричам финалният етап на поскъпването на металите. В повечето случаи, когато среброто расте силно нагоре и златото върви, и тогава виждаме точно такъв бърз, кратък, но много силен растеж, чисто исторически погледнато за последните десетилетия. И причината е това, че среброто в такъв случай се възприема като златото на бедните, така да го наречем. То е на доста по-евтина цена. Инвеститори, които си казват, златото е скъпо, вече 2400 нагоре долара, предпочитат да си купят среброто, за което потенциалът му да стигне предишните си върхове е 50 долара. Сега търгува на около 32. Кое движи именно търговията? Защото освен среброто виждаме, че има значително повишение и на цените при меда. Така че кое ще движи търговията на сребро и мед? Именно индустриалното търсене. При среброто спрямо златото, то е 50% от общото годишно използване на среброто, така да се каже. При златото е значително по-малкото процент. То е повече инвестиционен метал. Но търсенето в момента е доста високо и това води до сериозен дефицит спрямо годишното производство. Причината е, че все повече и повече търсене има за фотоволтаици. Същото нещо, но в много по-малка степен по отношение на търсенето от индустрията, важи и за мета. Тя също се използва в възобновяемата енергия, но стимулите, които виждаме напоследък за стабилизиране на строителството в Китай, са един от тези фактори, които подобряват много настроението на инвеститорите и на пазара, защото все пак строителството си остава големият потребител на мед в световен мащаб и връщане на
на този пазар, стабилизирането му, да го кажем, не само връщане към растежа, но и стабилизирането му, ще означава всъщност, че търсенето ще бъде високо. Господин Цачев, как търговията на суровини ще се извършва и какви ще бъдат движенията там, предвид осложнената геополитическа обстановка? Светът като че свикна да не обръща внимание на фактори, които не са с моментален ефект върху добива и доставките или търговията на някаква суровина. Нещо, което може да прекъсне в рамките на дни доставките или производството, не е фактор, защото има достатъчно запаси. Вижте какво става с доставките на петрол, дори и с проблемите в транспорта в Червено море. На практика не виждаме някакви по-сериозни прекъсвания и цената почти не реагира вече. Ключовото е, че когато говорим за петрол, имаме Саудитска Арабия, която има значителен капацитет. 2-3 милиона барела петрол, които може да започне да произвежда буквално на другия ден и да ги извади на пазара, което е един много сериозен буфер срещу такива кризи. При другите суровини обаче нямаме такъв буфер и тогава за целта се явяват складовете наличности по световните борси и това ги прави малко по-чувствителни на прекъсвания в доставките. Но също пазара се регулира. Когато говорим за мед, например, виждате, че цената му е доста висока, но там се гледа към целият дефицит, който е за тази и следващата година. И вече пазара в някакъв степен се нагажда към евентуалното повишение на търсенето. Но ако това повишение на търсенето стане много по-високо, отколкото са прогнозите, т.е. икономиката се активизира, строителството, тогава вече ще видим и по-сериозни реакции. Уикендът се очаква срещата на ОПЕК плюс, където ще видим какво решение ще вземат страните, износителки на петрол и нейните съюзници относно намаляването на доставките. Знаем, че към този момент ОПЕК плюс се ограничи с около 2 милиона барела на ден добиват на петрол. Как очаквате какви решения може да очакваме от ОПЕК и как очаквате да се развие търговията на петрол? Не очакваме изненади, не очаквам това да има кой знае какъв ефект. Просто пазарът в момента изчаква. Може би ще има някаква промяна на баланса в цената. И то, защото търсенето ще се окаже според мен следващите седмици по-високо от очакването. Започва сезона на летните почивки. В САЩ видяхме по-високи като обем пътувания. Сега в дългият уикенд, който имаха, който на практика открива вече летния сезон. Така че въпросът е дали търсенето ще изненада пазара, защото от гледна точка на предлагането на ОПЕК не мисля, че ще има някаква промяна. Цената около 84 долара за Брент, както се търгуваше на последната търговия, и около 80 долара за WTI. Това цена, която задоволява ОПЕК плюс, или те ще се стремят към една идея по-високи цени? Мисля, че ги задоволява, защото ако нямаше това съкращение на добива от 10-15% на Саудитска Арабия за самата страна, цената сигурно ще бъде 20 долара по-малка. Щяхме да имаме излишък и това ще да бъде нетно по-негативно за страната и за всички останали, разбира се. Проблемът в ОПЕК е, че по-малките производители имат нужда от кеш. Те усещат намалението, техните квоти, много по-болезнено. Но нещата се стабилизираха. Да, такъв пример е с Ангола, които се отцепиха от ОПЕК поради това, че не бяха доволни от количествата, които картелът беше наложил. Въпреки това знаем, че някои от страните, които са членки на ОПЕК, също не се съобразяват с наложените ограничения на картела. Очаквате ли, например, Русия да започне да намалява добива на петрол или докато се поддържа конфликта в Украина, тя ще няма да се съобразява с наложените ограничения на ОПЕК? На практика те имат ограничения, които са доста по-малки от това, което прави Саудитска Аравия.
така че спазват поетите ангажименти. Не очаквам да има някаква промяна. Гледайки бюджета, той е на Русия, той е на минус, но не е толкова драматично, което да изисква, такива мерки. Още повече, че при такава висока цена и ниските разходи за производство в Русия, това ги устройва наистина. В момента за Русия пазарът на петрол, доставките и начинът, по който се осъществяват нещата, въпреки ембаргото, за тях е, би го нарекал, добра възможност. Така че не очаквам някаква промяна и там. Много ви благодаря за вашият коментар. Благодаря ви и аз. Светослав Цачев, главният инвестиционен консултант на Елана Трейдинг.